Хубавото време позволи на стотици жители и гости на нашия град да присъстват на ритуала за изваждането на кръста от река Градска. Йорданов ден е един от най-големите християнски празници. Това е денят, в който Йоан Кръстител кръщава в река Йордан Исус Христос. След таинството на Богоявление, хората видели с очите си християнското триединство на Отец гласа, Дух Гълъба кацнал на рамото на Христос и Син земния човек и започнали да вярват, затова денят се нарича още Богоявление. До този ден се смята, че дните са опасни и по земята бродят караконджури и демони. Наричат се мръсни дни, караконджови дни. Скрашаването на водата света става безопасно място за живеене. Празникът започна с богослужение в храма Свети Свети Кирил и Методий от служена от негово високопреосвещенство Неврокопски митрополит Серафим, глед това литийното шествие премина през улица Търговска към река Градска, там 30 млади мъже нагазиха в ледените води в очакване митрополит Серафим да хвърли кръста. И тази година най-съобразителен се оказа Мирослав Пейчев, който и миналата година успя да извади кръста от водата.
Младежът приема благословията на митрополит Серафим и поздравленията на кмета на община Гоце Делчев и гражданите.